Избери аудиострима в нашето приложение БНТ News. Така получаваш достъп навсякъде, за да слушаш ефира на БНТ 1. Свали БНТ News. Силно задимяване на въздуха в Пловдив от пожар на сметището край Цалапица. Завишено беше нивото на фините прахови частици. Вятърът разнесе дима в ранния следобед и ситуацията се нормализира. Положителна проба за кокаин показаха резултатите на шофьора, причинил катастрофата в центъра на София снощи. Той е представил мексиканска шофьорска книжка и има 18 криминални регистрации. За съжаление, лично аз мога да го определя този човек като поредният джигит на пътя. Всички наказателни постановления са му връчени, но информацията ми е, че не ги е плащал. Емоционално посрещане на освободените затворници, които си размениха Западът и Русия. Гледате по света и у нас 18. Аз съм Нора Арсова. Добър вечер. Часове наред тежка задушлива миризма и дим бяха обхванали Пловдив и близките села по поречието на река Марица заради пожара на сметището край село Цалапица. Рано сутринта, заради опасното повишаване на стойностите на фините прахови частици, властите препоръчаха хората да останат по домовете си с затворени прозорци, а навън да се излиза само с маски. В ранния следобед вятърът разнесе мръсния въздух и ситуацията се нормализира. Включваме сега Нели Ангелова с подробностите. Нели, добър вечер. Здравейте! Надеждите са, че до края на деня пожарът на сметището ще бъде потушен. Широки просеки не позволиха огънят да излезе днес извън депото. Междувременно нов пожар вдигна на крак огнеборците в Пловдив. 5 екипа гасят в открита база за изкупуване на черни и цветни метали в квартал Изгрев, където се намираме в момента. Пожарът тук е възникнал по време на работа, няма пострадали. На този фон все пак задушливата миризма, която усещахме цял ден в града, вече не се усеща така осезаемо. Припомням, че в район Тракия бяха отчетени най-високите стойности на фини прахови частици, близо 7 пъти по-високи от средната норма за денонощие. Имаше и завишени стойности на бензен. Здравните власти, както и ти каза, излязоха с предупреждение. След този сутрешен пик обаче посоката на вятъра се промени и стойностите постепенно започнаха да падат. От община Пловдив съобщиха, че комисия ще прецени дали има пропуски в работата на оператора на сметището, а пък самият оператор на сметището днес не присъстваше на областния кризисен щаб. Ето и подробностите. Заради температурната инверсия преди Изгрев слънце, дима от сметището край Цалапица се премести над селата по поречието на Марица и над Пловдив. Града се събуди под плътна димна завеса. Неква миризма и сега гледам некви пушеци нататък. Какво е? Какво става? Ами естествено, че сме притеснени. Не се дишаше, трудно се диша. Заради обгазяването беше свикан и областния кризисен щаб. Измервателните станции показаха неколкократно завишение на фините прахови частици. Замърсяването достигна своя пик между 8 и 9 часа сутринта. Тук в Пловдив нямаме нито на серни, нито на азотни оксиди завишение. Най-високата стойност е от порядъка на 300 микрограма и започва вече да пада. Дори да не е висока такава концентрацията, острата задушлива миризма създава дискомфорт. По-късно през деня вятър обърна посоката си и дима се разнесе. Тежката техника продължи да засипва с пръст боклуците, които още горят. Тази ситуация вероятно ще продължи и утре сутринта, тъй като облака е в посока Пловдив. Очакваме и през поставената пръст да се филтрира дим. Затова от сега сме предприели мерки тя непрекъснато да се оросява и да се уплътнява, да се валира до пълното потушаване на пожара. Все още не е ясно какво е причинило пожара в сметището. Предстои да се гледат записи от охранителните камери. Общината и екоинспекцията ще проверяват и оператора на депото, а прокуратурата се самосезира относно замърсяването на въздуха.
Продължават да бушуват трите големи пожара в югозападна България, в Пирин, в планина Славянка и Малешевската планина. Най-сериозно остава ситуацията край село Сенокос, където вчера изгоряха няколко къщи. Антония Сокалинска включваме с последна информация. Добър вечер и на теб. Здравей, Нора. Все още 6 активни огнища и над 2200 декара засегнати територии, които постоянно продължават да се увеличават. Това е равносметката само за едно денонощие от пожара в село Сенокос. За щастие, огънят се отдалечи от къщите на селото, но пък тръгна към териториите на Национален парк Пирин и зад мен може да видите облаците дим, които все още се виждат доста сериозно. Основните притеснения на пожарникарите са, че огънят бушува в изключително трудно достъпен терен, където дори не може да бъде качена високопроходима техника, верижна, която да направи просеки. Иначе на място има стотици огнеборци, горски служители, доброволци, служители на Национален парк Пирин, които се борят с огъня, включително и летателна техника. Огънят тръгна вчера след обед в една от махалите на село Сенокос и се предполага, че е избухнал заради човешка небрежност. Вижте следващото видео, какво ни разказа 80-годишният Любен Тасев. Полицията разследва дали човешка небрежност е причинила големи пожар в Сенокос. Разпитан 80-годишният Любен Тасев, чиято съпричастност все още се установява. Той разказа пред камерата ни, че вчера сутринта негови съседи горили сухи треви и храсти. Ми вика, комши, бъде спокоен, и аз съм тук, няма опасност. Викам, добре, извинявайте, какво да им кажа друго? Извинявайте, но викам, е, дявол, си няма работа. Една искра от тук, че скочи горе, ти вече не можеш да догониш нищо, а тревата е по-висока от мен, там и всичко е сухо. Няколко часа по-късно умва и пожарът, който изпепели 4 къщи. Органите на Министерството на вътрешните работи ще направят нужното, за да разберат кой е причинителя и дали въобще има човек, който да е причинил това нещо. В гасенето на огъня в Сенокос и Струмяни и днес се включиха военен хеликоптер и шведски самолет. Това, от което имаме нужда, нали, е хеликоптера, но той все пак прави два курса при нас, после иде на пожара в Микрево, който също си е действащ към момента, пак се връща, отива да зарежда гориво. Очаквахме втори хеликоптер, обаче най-вероятно има някаква повреда. А пожарникар от Сандански спаси костенурка от огъня. Кирил Бошков и даде вода, а после тя беше свалена до село Микрово и пусната на свобода. Вече няколко денонощия продължава да бушува и пожарът в Малешевската планина, където има две евакуирани села. Кога ще се върнат там жителите, все още не е ясно, тъй като огънят продължава да разпалва огнища и ако сутрин ситуацията изглежда подобряваща се в следобедните часове, почти всеки ден тя наистина се влошава. Огънят, който е на българо-гръцката граница, също продължава вече 13-ти ден да гори. Ти за включването. На кокаин е бил шофьорът, причинил катастрофата в центъра на София снощи. Той има 18 криминални регистрации и е представил мексиканска шофьорска книжка, като по този начин е заобикалял закона. Прокуратурата го привлече към наказателна отговорност за причиняване на тежка телесна повреда. След като бъде изписан от болницата, той ще бъде задържан за 72 часа. С още информация сега включваме Айше Сали. Здравейте! От 1 до 6 години затвор може да получи шофьорът, който след като е употребил кокаин, е седнал зад волана и всъщност причини тази катастрофа тук на булевард Тодор Александров, при която пострадаха петима души. Той е купил колата вчера и не е успял да я прехвърли, затова тя не е регистрирана на негово име. А кой всъщност е извършителят на катастрофата? Зад гърба си има богато криминално минало, има няколко присъди, но към настоящия момент се води за реабилитиран. Затова е с чисто съдебно минало. Иначе последната му присъда е от 2011 година за престъпление, което е извършил през 2005 година. Става дума за кражба. Но по-интересното в този случай е, че той все повече наподобява този с Георги Семерджиев. Сходствата са не само в начина, по който е станала катастрофата, но и в това, че единият беше с швейцарска, а другият е с мексиканска шофьорска книжка. Нещо, което позволява заобиколяването на закона, тъй като от мексиканската шофьорска книжка не могат да бъдат отнети контролни точки, тъй като няма такива в нея. А и властите изпитват затруднение при отнемането на
на документи, които са издадени от други държави, но чуйте още от наблюдаващия прокурор и вътрешния министър Калин Стоянов. Лицето, имаме данни, че трайно пребивава извън пределите на Република България, в държава, която не се намира и на европейския континент. Многократно влиза и излиза от територията на Република България, по всяка вероятност до Мексико. Няма данни за трудова заетост или друга трайна връзка с Република България, която дава. Лицето в действителност е многократно осъждано за престъпления срещу собствеността, но по отношение на тези деяния е настъпила реабилитация, поради което ние го третираме като неосъждан. Всичките глоби са били за превишена скорост, но чуйте още от вътрешния министър Калин Стоянов. По отношение на нарушенията по закон за движение по пътищата, за съжаление, лично аз мога да го определя този човек като поредния джигит на пътя. Тоест, класически пример за човек с множество нарушения на пътя, който продължава да извършва такива. Като всички наказателни постановления са му връчени, но информацията ми е, че не ги е плащал. Почти 24 часа след катастрофата, изкъртените колчета тук на място вече са поправени, но все още личат следите по тротуара и мястото, където се е блъснала колата. Благодаря за информацията, Айше. Щастливи прегръдки и много емоции за всички участници в безпрецедентната размяна на затворници между Русия и западния свят. Президентите Джо Байден и Владимир Путин посрещнаха своите граждани. Още за емоциите около сделката и подробности за условията по нея в следващата минута. I miss you so much. This is mama, это мама. Алло, алло, пап. Да, Катюшечка, это да, ты? Да, пап, привет. Привет, маленький. Привет, хорошо тебя слышать. Емоции и трепетно очакване в овалния кабинет. Джо Байден и семействата на разменените при обмена с Русия затворници говорят с тях по телефона. Малко по-късно военната база Андрюс в Мериленд стана свидетел на трогателни кадри, които ще останат в историята. Журналистите Еван Гершкович и Елсу Кормашева и бившият морски пехотинец Пол Уилън се завърнаха от дома. Беше страхотно да се кача на автобуса с всички, не само американци и германци, но и руски политически затворници. Прекарах месец в затвора в Екатерининбург, където всички, с които лежах, са политически затворници. Така реагираха колегите на Гершкович в нюзрума на Wall Street Journal, а той доказа, че репортерският му рефлекс не е изгубен. Във формуляра, който е трябвало да попълни, за да бъде помилван, е поискал интервю с Владимир Путин. Благодарност и признателност изрази и Пол Уилън, вече от военна база в Тексас, където освободените ще бъдат прегледани. С нетърпение очаквам да видя семейството си и да се възстановя след 5 години, 7 месеца и 5 дни от абсолютните глупости на руското правителство. Появиха се и първите снимки с Илья Яшин, Саша Скучиленко и Андрей Пивоваров. Те са заедно с екипа на покойния Алексей Навални. В първите минути след размяната Яшин е звъннал на родителите си, а съпредседателят на правозащитния център Мемориал Олег Орлов на съпругата си. Сергей Давидис, който е част от организацията и работи с Орлов вече 20 години, също с нетърпение очаква обаждането му. Ще му кажа, че го поздравявам и че съм много радостен, че той е на свобода. Това е основното, което чувствам. И това бих му казал. Слава Богу, че въпреки всичко имаме възможност да го видим на свобода. Като национални герои, така бяха посрещнати 8-те освободени руски граждани. Чакаше ги шпалир от 40 военни и самият Путин. Първи от самолета слезе Вадим Красиков, с когото руският президент не само се ръкува, но и го прегърна. Ключовата фигура в сделката за Москва е полковникът от Федералната служба за безопасност Вадим Красиков, осъден на доживотен затвор в Германия за убийството на чеченец. Според медийни публикации, той е личният наемен убиец на Путин, а пътищата им се пресичат още докато президентът е кмет на Санкт-Петербург. Говорителят на Кремъл Дмитрий Песков обясни, че той е бил толкова топло посрещнат, защото е работил с част от охраната на Путин и се познава с тях. В историческата размяна участват 7 държави, но няма размяна на пари. От наша гледна точка, свободата и живота на затворниците от Русия и Беларус, възможността за по-добро бъдеще, надделяха над освобождаването на човек, осъден за убийство.
Говорим за акт на сътрудничество и за много усърдна дипломатическа работа между Русия и западния свят, което трябва да бъде оценено, казва Давидис. Това е едно умерено положително събитие, което създава още един прецедент на взаимодействие, каквото напоследък липсва и даже и то може да се разглежда като положително явление. Те първо ще стават ясни повече подробности за условията на безпрецедентния обмен. Напрегната остава обстановката в Близкия изток след убийствата на политическия лидер на Хамас и високопоставен командир от Хизбула. Все повече авиокомпании отменят полетите си от и до Ливан заради очакваната нова ескалация между Израел и базираната там шиитска групировка Хизбула. Превозвачи заобикалят също въздушните пространства на Иран и Израел. Франция призова гражданите си незабавно да напуснат Иран. В Катар днес беше погребан лидерът на Хамас Исмаил Хания. Тленните му останки бяха пренесени в Доха, след като вчера в Техеран се състоя мащабно публично бдение. От палестинската групировка обявиха днешния ден за ден на гнева и се заканиха да отмъстят на Тел-Авив. За жестоки последствия намекна и лидерът на подкрепеното от Иран движение Хизбула. Хасан Насрала обеща да отговори на убийството на командира на групировката Фуад Шукър и заяви, че с него Израел е преминал червените линии. Вчера Шукър беше погребан в Бейрут. Западни лидери, сред които и американският президент Джо Байден, изразиха загриженост, че убийствата на лидерите на двете групировки са поставили преговорите за мир в Газа на пауза. Изключително притеснен съм за преговорите за примирие. Бях много директен в разговорите си с премиера Нетаняху днес и той ме разбра. Имаме положени основите за примирие и двете страни трябва да продължат работа по него. И трябва да го направят сега. И днес скандали в Народното събрание. Продължаваме промяната Демократична България, заплашиха Рая Назарян с оставка неофициално. Бойко Борисов съзря коалиция срещу ГЕРБ от ДПС, ППДБ и Възраждане, а Пеевски показа списък на хора в енергетиката, за които твърди, че са близки до президента. Николай Минков обобщава петъчния парламентарен ден. Скандал в пленарната зала, след като Явор Божанков от ППДБ прекъсна разискване по законопроект и поиска да разбере защо е бил изслушан в комисията за историческия парк вчера, ютубър нашумял с провокативните си репортажи. Известен е с това, че има враждебно отношение към групата на Продължаваме промяната и Демократична България. Става въпрос за лицето Симон Милков. Наскоро задържан, многократно осъждан. Вместо Назарян му отговори председателят на Временната комисия Цвета Рангелова. Можете да се обърнете към вашия народен представител Вяра Тодева и Любен Иванов. По тяхно изрично искане той беше изслушан, колега Божанков. Каква беше тая процедура, в която народен представител се обръща към друг народен представител през прокси председател на парламента? Засегната от квалификацията, Назарян му изключи микрофона, което взриви групата на ППДБ. Господин Божанков, когато се научите да говорите уважително от тази трибуна, тогава ще ви давам думата. Венко Сабрутев от ППДБ заплаши Назарян с оставка. Ама господин Сабрутев, не ме плашете с оставки. В момента водим дебат по второ гласуване. Ако обичате, седнете си на мястото. Лидерът на ГЕРБ видя ново мнозинство от три партии, с чието гласове вчера бе създадена комисията, която ще разследва дейността на кмета на Доспат, издигнат от неговата партия. Вчера направиха мнозинство срещу мене Пеевски и Възраждане. Вчера. Аз ви питам дали вие а какво ще стане след месеци, само Господ разполага. Нека да гледаме фактите към днешна дата. Пеевски, Костадинов, Денков, седно. Така ли е? Иначе къде е логиката да хващаш някой кмет и да го докарваш в парламента, да го разпитваш? Какъв орган е парламент? Единствените, които не сме правили коалиция, няма да правим коалиция. Няма добро ДПС. И това ние ще обясним нашите хора. Има добри български мюсюлмани. А Пеевски за пореден път атакува президента, този път със списък. Колеги, списъка на всички касиери в енергетиката на мистър Кеш Румен Радев и на Николай Купринков, касиера от село Труд, Крачмаря, който в момента и днес ограбват енергетиката.
От президентството запазиха мълчание. Пеевски атакува и ППДБ заради предложената от тях законова промяна, с която се забранява на Висшия съдебен съвет с изтекал мандат да избира така наречените трима големи съдебната система. В позиция той твърди, че целта е да се блокира избора на нов главен прокурор, за да остане безсрочно на поста Борислав Сарафов. Провал на преговорите на Има такъв народ с Възраждане днес за съставяне на правителство с третия мандат. Срещата с Възраждане продължи 2 часа и половина и беше декларирано почти пълно препокриване по политики, но и разминавания по темите външна политика и еврозона. Партията на Костадин Костадинов обаче отказа да участва в правителство, подкрепено от ДПС, макар и без Делян Пеевски. Така, подкрепата за експертен кабинет, каквато е заявката на ИТН, за сега остава с 66 гласа, част от независимите депутати на разпадналата се партия Величие и независимите народни представители от ДПС. Това правителство ще бъде подкрепено от ДПС. ДПС без Пеевски. Ние още по време на кампанията казахме, и за разлика от други, които много бързо могат да променят своите виждания, че не можем да участваме в кабинет, в който участват представители на ГЕРБ и ДПС. Доказваме, че тези формации защитават статуквото в страната, което превърна България в една колониална псевдодържава. Държавата всъщност не е в криза, държавата е в очистителен процес. Откровените разговори винаги са полезни. Ние имаме различия, които явно за тях са непреодолими. Това е тяхно право. В крайна сметка за момента за подкрепа на правителство все още има 66 депутата и от момента отговорността отива на плещите на Продължаваме промяната, Демократична България и ГЕРБ. Втората среща за днес на Има такъв народ с ППДБ продължава и в момента. Тошко Йорданов се обърна към колегите си с думите, че след провала на разговорите с Възраждане, това би било облегчение за ППДБ. След края на срещата от Продължаваме промяната Демократична България не дадоха отговор дали ще подкрепят правителство с третия мандат. Утре се очаква да има разговори между партията на Слави Трифонов и ГЕРБ СДС. И за финал да ви кажа, че делфин беше видян да плува във водите на река Темза в Лондон тази сутрин. На обичайната гледка изненада лондончани, а минаващите деца го нарекоха Джо-Джо. Но появата на делфин в реката, толкова далеч от морето, е червен флаг. Делфинът е изглеждал дезориентиран. Само тази година поне 5 делфина са видяни навътре по поречието на Темза, далеч от устието. 3 от тях по-рано също стигнаха до Лондон, но не са оцеляли. Продължаваме с олимпийски новини и Илиян Енев. Здравей, Илияне! Добър вечер, Нора. Боксьорката Светлана Каменова се класира за четвъртфиналите в категория до 57 кг в своя дебют на Олимпийски игри. Тя надигра ирландката Михаела Лош с пълно съдийско единодушие и в следващия кръг ще се боксира срещу скандалната Ли Ню Тин от китайско Тайпе. Една от двете обвинени боксьорки, че не са издържали тестовете за пол. Обобщението е от Стефан Георгиев. Добрата новина в днешния ден за българското участие дойде от залата по бокс, където Светлана Каменова преодоля първото си препятствие и се класира за четвъртфиналите в категория до 57 кг след победа с пълно съдийско единодушие над ирландската представителка Михаела Лош, като в хода на двубоя Светлана трупаше увереност и със всеки следващ рунд играеше все по-добре и по-добре. От суеверие тя реши, че няма да говори след двубоя, ще говори чак след края на турнира. За сметка на това обаче ние разговаряхме с треньор. Ето какво имаше да ни каже той, освен за мача, така и по наболялата тема относно следващата съперничка на Светлана Ли Юн Тин от китайско Тайпе. С така добра боксерка като Михаела Лош, опитна тя от 12 години на така, игра бокс на високо ниво, мисля, че Светлана обезличи, не получи почти никакви удари, на 100% спази тактиката. Целта беше да изнервим и да накараме да тръгнат, тъй като и тя е контрабоксерка. Мисля, че това се получи. Какво смятате за целият този казус в случая с Ли Юн Тин, която е следващата съперничка на Светлана на четвъртфинал? Каквото и да кажа, ще е безмислено, тъй като самия Международен олимпийски комитет я е допуснал вече, така че ние нямаме друг шанс, освен да играем с нея. Нямаме право на контестация, това ни предупредиха още на техническата конференция, нямаме право на възражения, така че каквото са видели съдиите, каквото е решил рефера, това е.
не чак толкова добре се развиха нещата за другите българи по-рано днес. Йосиф Миладинов остана 17-ти на 100 метра бътърфлай и е първа резерва за полуфиналите тази вечер. Не успя да попадне в топ 16 Йосиф, като за това не му стигнаха 15 стотни с време от 51 секунди 77 стотни. В леката атлетика неубедително начало за българите, след като Мирела Демирева отпадна в квалификациите на скок височина. Мирела приключи с резултат от 188 см, направи 3 фала на 192 и с това означаваше, че нейното участие на Олимпийските игри приключва скоропостижно. Антуанета Костадинова пък не успя да преодолее квалификациите на 25 метра пистолет, след като направи по-добро представяне в бързата стрелба, отколкото в прецизната. В крайна сметка обаче тя зае 11-то място в квалификациите, а за финала се класират само първите 8. По-късно тази вечер от българите трябва да видим и Габриела Петрова в леката атлетика, така че следете нашите преки предавания, за да разберете какво ще направи Габи. Футбол. Два от трите български отбора продължават участието си в европейските клубни турнири след вчерашните мачове. ЦСКА 1948 и Ботев Пловдив ще играят в Лигата на конференциите. Жълточерните ще спорят с босненския Жирински Мостър в третия по сила турнир на УЕФА. В същата надпревара ЦСКА 1948 се изправя срещу кипърския Пафос. Единствено Черноморе приключи участието си в Европа след загуба с 1-2 от АПОЕЛ Бершева на реванша в Разград. Това беше и най-важното от света на спорта до момента. Нора. За съжаление, тъжен финалът на емисията почина директорът на театър 199, Анна Монова. Високо ценена и обичана като професионалист от цялата актьорска гилдия, Анна Монова направи много за българския театър. Тя е най-дълго управлявалият директор на театъра 17 години. Под нейно ръководство театър 199 Валентин Стойчев продължи да бъде едно от най-привлекателните места за творци и публика. Цялото ти същество беше театър, написа във Фейсбук актрисата Касиел Ноа Ашер. Калин Сърменов се сбогува, като написа, че заедно с нея си отишло и вдъхновението, разума, любовта и смисъла на театър 199. Поклон пред паметта й. Останете с БНТ. Още новини вижте на сайта ни БНТ News. Приятна вечер и довиждане. Избери в БНТ News за кои новини да получаваш нотификация и колко често. И всички важни известия вече са събрани на едно място, за да ги прочетеш в удобно за теб време. Свали БНТ News.